А след случая Борован, Държавната агенция за закрила на детето ще проверява всички над 280 центъра за социални грижи за деца в страната. Различни неправителствени организации пък искат насилието над деца да се криминализира. Ивета Шилигарова с повече информация за това. Добър вечер. Над 10 000 деца живеят извън домовете на биологичните си родители. Близо 1000 от тях все още се намират в така наречените от преди години домове за сираци. Около 3000 деца са в усъвременените центрове за отглеждане на деца. Колко обаче са хората, които се грижат за самите деца, възпитателите? Социалното министерство не води такава статистика, защото възпитателите се назначават в повечето случаи директно от кметовете. Оказва се обаче, че проблем в системата има. Ниско заплащане, ниско квалифициран персонал и липса на контрол. Това са някои от причините да се стигне до поредния инцидент с насилие над деца. Какъв дом е това? Това е къща на ужасите. Работа с психолог и извеждане на децата от дома. Това препоръчват психолозите след фрапиращите кадри на бой зад стените на центъра от семеен тип в Борован. Получавайки подобно отношение, децата свикват, че това е норма. Което съвсем нормално, след години, ще превърне насилието в твоя норма. Това е най-страшното. Просто репродуцираме насилието в бъдещето. А центровете през годините се обновяват главно с пари от Европа. Оказва се обаче, че инвестиции се правят в сградите. Персоналът остава на второ място. Каквито и материални условия да има, персоналът, хората са тези, които предоставят грижата. Текучеството на персонал в домовете било голямо. Често преподавателите напускали и избирали да започнат друга работа. Причината – повечето служители работят на минимална заплата. Още вчера беше късно. Тоест късно е наистина, но все пак някога трябва да се започне с това. Дали трябва да има по-малко деца в тези институции, дали трябва да има повече персонал, дали персонала трябва да е по-добре платен, дали трябва да има повече обучение и наблюдение на персонала. В същото време не ставало дума само за прегряване вследствие на тежката работа. Този тип насилие трябва да бъде ясно дефинирано като домашно насилие, защото на тези деца това има дома. И второто е, че домашното насилие трябва да бъде криминализирано. Разследване от полиция, от прокурор, така че всеки един, макар и физически, и психически акт на домашно насилие, наистина да получава възмездие. За да не чакат сигналите за насилие от медиите, Агенция за закрила на детето започват проверки. Ще бъде извършена проверка от Главна дирекция контрол по правата на детето в абсолютно всички центрове за настаняване от семеен тип за деца в страната. Социалните работници напомнят, че всяко дете или негов близък могат да звънят на горещия телефон за насилие над деца 116-111, където само за миналата година са постъпили над 70 000 сигнала.